Дни преди големите финали на Евровизия, Софи Маринова вече е в Баку, където започнаха репетициите за 57-то издание на конкурса. Днес и нашата певица за първи път се качи на сцената. За атмосферата и първата реакция на Софи от азербайджанската столица Драгомир Драганов. По свое собствено желание, Софи Маринова излиза на огромната евровизионна сцена съвсем сама. Позната е амбицията на повечето от участниците да шашкат публиката с невиждано шоу, но Софи пълни сцената с уникалния си талант, невероятно сценично присъствие и запомнящ се впечатляващ глас. Току-що слезе от сцената. Но, как беше? Мали, няма такава сцена. Понеже отпред имам и монитор, и аз малко виждам, и отзад някакви огньове. Имам тежък дим в началото. Въздух имам. Ами какво да ти кажа? Въздуха, огън... Си? Добре си изпя песента? Много съм доволна. Знаеш, че съм претеснена, нали, на такива. И не само, аз знаеш, че всички певци, това е сценична треска, нали. Но мисля, че така, за репетициите добре, но за 24-ти ще се постарая още по-хубаво да бъде.